Всеки старозагорец може да предаде своите отпадъци абсолютно безплатно, като предварително сигнализира община Стара Загора за тази цел. Поетапно ще пускаме информация какви са възможности, които дава към момента договора ни с депото, с почистващата фирма и всичко. Ще дам един малък пример само за това. Всеки, който реши да прави ремонт в апартамента си, може да поиска и да му бъде предоставено абсолютно безплатно. Не е коша, е гондола, която да бъде до 2 или 3 кубика и абсолютно безплатно там да се на място, на адреса му. Единственото, което ще трябва да се заплати е съответно транспорта. Но имайки предвид какъв е транспорта от Стара Загора до депото, не мисля, че ще бъде такъв проблем за хората. Такъв тип информация ние започваме да пускаме от другата седмица, както на сайта на община Стара Загора, така и на страницата на нашата дирекция. Идеята тук е отново да стигнем до максимално повече хора да знаят какви възможности имат те да ги ползват. Другото, което е абсолютно безплатно, хората могат да отидат с личен транспорт или с какъвто транспорт решат да отидат на депо Ракитница и да оставят до 2 тона на година абсолютно безплатно да се оставят отпадъците. По никакъв начин процедурата е много лека, много бърза. Всичко това е урегулирано, за съжаление много малко хора го знаят. Заради това обявяваме кампанията сега и започваме да работим по нея от следващата седмица информационно и съответно, нали, на 25-те вече е самото почистване.